до назид и се направи като голям циган. Камък май направи проекта на... Той баба ти как си ви мисли? Ти ви разказвай, тя го гледа. Питай баба ти как си, какво правиш? Как си, какво правиш? Малко кукцата пък. Кукцата построи гараж ли бе? Се построи. Но сега... Кажи, аз искам да си идваш, бабо, вече. Иска да си идваш, баба. Да се видим. Кажи, искам да си дойдеш, да си поиграем заедно. Заедно с кукцата. Кажи, искам да си дойдеш, да си поиграем. Прилече малко на мен. Саста ступи. Се боих саста. И се боих огледалото на бабата. И това на парцета ли стана, Мишка? На парцета. А то голямо ли беше? Беше. Беше голямо. Огледало. Ама аз го чух. Се борих. И то на парцета. Учи ми там. Да слушна бабка. Ало. Това свои дамка. Ами на баба му, бе. Ето ти. На баба му огледалото чуки и така. Голямото ми. Ага. Да. Едно бомбонче. Добре, айди поздрави на него и всичко хубаво. Ще се чуваме. Ай, чао. Ти на тати ли ще да го дадеш това бомбонче?